Кармен, твоята некомпетентност е постоянна. Както обикновено, съсипа всичко. Гласът на Диего Мендоса, деспотичен 52-годишен главен изпълнителен директор, отеква из офиса, насочен като кама към 28-годишната Кармен Силва, неговата най-способна асистентка. В продължение на 3 дълги години той я подлага на ежедневни унижения пред колеги, клиенти и всеки, който пресече пътя им. Диего, моля те, позволи ми да обясня, опитва се тя. Млък, ти си ходещ провал. Как е възможно да си завършила ИЕ? Тази диплома трябва да е била подарък. Кармен, както винаги, поема удара със стоическо мълчание. Но това, което Диего не знае, е, че днес, точно в този ден, съдбата е на път да разкрие истина, която ще разбие неговата вселена. В 6:30 вечерта звъни телефонът, който ще промени всичко. Гейн Мендоса, придобиването е потвърдено. Новият собственик ще пристигне утре сутринта. И кой е той? Пита Диего с нервност, която не може да скрие. Не сме упълномощени да разкрием името, но ви гарантирам, че ще бъде голяма изненада. Диего няма представа, но тази изненада седи само на няколко метра от него, готова да се наслади на най-изящното отмъщение в корпоративната история на Испания. Диего Мендоса пресича прага на офиса си точно в 8 сутринта. Ритуал, който повтаря от 15 години. Главният изпълнителен директор на Мендоса Холдингс, корпорация с годишен оборот от 100 милиона, е свикнал с неоспорима власт и безусловното подчинение на своя персонал. Кармен, изкрещява той към бюрото на асистентката си. Къде по дяволите са докладите, които поисках вчера? Кармен Силва вдига поглед от документите, които проверява за 3-ти път. Тук са, Диего. Приключих ги в 2 през нощта, за да няма нито една грешка. Грешки? Диего взема документите, преглеждайки ги с осезаемо презрение. Тази диаграма е разместена с 2 мм, а размерът на шрифта е нелеп. След 3 години още ли не си разбрала стандартите ми? Кармен усеща как познатият възел се затяга в стомаха и тири. Мога да го поправя за 10 минути. 10 минути, които нямаме. Вече закъсняваме за срещата с японските инвеститори. Диего хвърля документите на бюрото на Кармен. Ти си пълен провал в работата си, Кармен. Няма ден, в който да не се чудя защо още не съм те уволнил. Останалите служители свеждат глави, обзети от срам. Това е сцена, която се повтаря религиозно, всеки ден през последните 3 години. Диего систематично очерня Кармен, най-компетентният професионалист в целия офис, завършила с отличие и полиглот, говорещ 4 езика, и която е спасила компанията от не по-малко от 5 финансови катастрофи. И това облекло, продължава Диего, оглеждайки елегантния костюм на Кармен. Приличаш на секретарка от провинцията. Направи ми услуга и се обличай с минимум благоприличие, поне. Кармен стиска силно юмруци под бюрото си. В джоба и телефонът вибрира непрестанно от известия, които Диего не би могъл да си представи и в най-смелите си мечти. Съобщения, пристигащи от Лондон, Ню Йорк и Токио. Съобщения, боравещи с цифри, които биха накарали Диего да пребледнее. Извинявай, Диего, отговаря Кармен с глас, който показва стоманен контрол. Ще го поправя веднага и ще се присъединя към вас. По-добре побързай и се опитай да не казваш някоя глупост на срещата. Аз ще водя разговора. Диего излиза от офиса с подигравателен смях. Той не подозира, че Кармен, докато оправя документите, се усмихва за първи път от 3 години. Утре, при зори, нещата ще се обърнат. Същата вечер, докато Диего вдига тост за още един ден на абсолютна доминация, Кармен е в конферентен разговор с правния си екип в Лондон. Всичко е готово за 9 часа утре. Дойде време да сложим картите на масата. Голямата тайна на Диего е, че Кармен Силва
не е просто брилянтна и тормозена асистентка. Тя е скритата наследница на една от най-богатите фамилни саги в Европа. Преди 3 години, когато нейният дядо, милиардерът Карлос Силва, починал, той оставил на Кармен състояние от 500 милиона евро, но при едно стриктно условие. Тя трябвало да работи 3 години в която и да е компания, без да разкрива истинската си самоличност, за да научи стойността на усилието и смирението. Кармен избрала Мендоса Холдингс, защото Диего, въпреки репутацията си на взискателен шеф, изглеждал справедлив. Не си и представяла, че ще попадне под властта на най-големия нарцисист и корпоративен тиранин в цял Мадрид. В продължение на 3 години тя е понасяла постоянни унижения и безпричинни обиди. Посвещавала е по 12 часа на ден на работата си за мизерна заплата, докато Диего е обирал лаврите за всяко нейно постижение. Но утре, 15 март, се навършват точно 3 години и Кармен най-накрая ще може да получи достъп до наследството си. Същата нощ, от скромния си апартамент в Маласаня, който е запазила, за да не буди подозрения, Кармен приема обаждането, което е чакала от седмици. Госпожице Силва, операцията е приключена успешно. Придобихме 78% от акциите на Мендоса Холдингс чрез мрежа от доверителни компании. От утре сутринта вие официално ще бъдете мажоритарен собственик. Отлично. Диего Мендоса подозира ли нещо за това, което предстои? Ни най-малко. Все още вярва, че ще се срещне с японски инвеститор. Кармен се усмихва, гледайки морето от светлини на Мадрид. Утрешният ден ще бъде много интересен. Това, което е организирала, не е просто отмъщение. Това е майсторски клас по поетична справедливост. Диего е на път да открие, че в продължение на 3 дълги години е унижавал наследницата на финансова империя, жената, която сега притежава компанията му и има властта да реши съдбата му с едно щракване на пръсти. На следващата сутрин Кармен се облича в най-впечатляващия костюм в гардероба си. Това не е типичното облекло, което Диего критикуваше, а дизайнерски костюм на Лоеве за 3000 евро, който разкрива истинската и същност. Тя се украсява с диамантените обеци на баба си и перлената огърлица на семейството. И за първи път от 3 години се чувства напълно себе си. Пристига в офиса в 8:30. Диего я поглежда и се усмихва саркастично. Днес си решила да се нагласиш. Имаш ли интервю за работа? Изглежда най-накрая си приела, че тука няма бъдеще за теб. Може и така да се тълкува, отговаря Кармен с загадъчна усмивка. Във всеки случай, приготви се. В 9 пристига новият инвеститор, който ще купи компанията. Опитай се да не се изложиш. Няма за какво да се притесняваш, Диего. Сигурна съм, че всичко ще мине перфектно. Заинтригува ли ви тази история? Подкрепете ни с харесване и се абонирайте за канала. А сега историята продължава. Точно в 9 часа 3 мъже, облечени в тъмни костюми, влизат в офиса. Диего ги посреща с най-лицемерната си усмивка. Добре дошли! Аз съм Диего Мендоса, основател и главен изпълнителен директор на тази великолепна компания. На ваше разположение съм, за да ви покажа всичко, което пожелаете. Мъжът начело на групата, който изглежда досущ като адвокат, поглежда Диего с невъзмутимо изражение. Строго погледнато, Ген Мендоса, вашата среща е с новия собственик. Собственик? Диего изглежда озадачен. Бях убеден, че става въпрос за консорциум от японски инвеститори. Не, господине. Става въпрос за един единствен човек и тя е испанка. Диего поглежда към входа, очаквайки да види как се появява някоя богата бизнес дама, която не познава, но никой друг не влиза. Къде? Къде е този човек? Адвокатът се усмихва. Тя вече е тук. Диего оглежда стаята, объркан. В офиса са само обичайните служители.
Кармен на своето място, Маркус от счетоводството, Сара от маркетинга. Не разбирам. Ген Мендоса, намесва се адвокатът с тържествен тон. Позволете ми да ви представя Гица Кармен Силва, вашия нов собственик и главен изпълнителен директор на Мендоса Холдингс. Последвалата тишина е абсолютно оглушителна. Диего се взира в Кармен, която бавно се изправя от бюрото си за първи път от 3 години. Сега тя е тази, която го гледа от позиция на превъзходство. Какво? Що за шега е това? Заеква Диего. Това означава, Диего, казва Кармен със спокоен, но непоклатимо твърд глас, че 3 години ти ме унижава, обижда и се отнасяше с мен като с буклук. И през същите тези 3 години аз понасях всяко едно унижение, чакайки точно този момент. Но ти си просто една... Аз съм Кармен Силва, внучка на Карлос Силва, наследница на Силва Индъстрис. И от този момент нататък ти работиш за мен. Диего става бял като платно. Силва Индъстрис е един от най-влиятелните индустриални конгломерати в цяла Европа. Карлос Силва беше легендарен милиардер. Невъзможно! Ти не си нищо повече от обикновена асистентка. Бях обикновена асистентка, която трябваше да научи стойността на труда. Мисията е изпълнена. Сега обаче дойде време да се изправиш пред последствията. Кармен се приближава до бюрото на Диего, което вече е нейното бюро, и сяда на президентския стол. Диего, спомняш ли си какво ми каза вчера? Че съм провал в работата си? Че всеки ден се чудиш защо не ме уволняваш? Вече можеш да спреш да се чудиш. Не, чакай! Диего вдига треперещи ръце. Кармен, можем да поговорим. Всичко е едно голямо недоразумение. Аз просто те подготвях. Помагах ти да израснеш като професионалист. Кармен се изсмива, за първи път от 3 години. Наистина ли, Диего? Подготвял си ме, когато ме нарече провал пред клиентите от Франция? Или когато намекна, че университетската ми диплома е подарък? Кармен, моля те... Или може би беше, когато си приписа всички заслуги за проекта Ямамото, който осъществих сама, работейки 3 поредни седмици почти без сън. Диего започва да се поти обилно. Той знае със сигурност, че всяка дума на Кармен е чистата истина. В продължение на 3 години той систематично е очернял най-ценната жена в екипа си, приписвайки си всички заслуги за нейните изключителни усилия. Слушай ме, казва Кармен, изправяйки се и тръгвайки към големия прозорец, с изглед към Мадрид. Имам предложение за теб. Всичко. Ще останеш в компанията, но като мой асистент. Диего пребледнява. Като асистент? Точно така. И за същата заплата, която ти ми плащаше, 1000 евро на месец. Работата ти ще бъде да правиш точно това, което аз правех през тези 3 години. Ще организираш срещите ми, ще подготвяш документите ми, ще ми носиш кафе и ще понасяш всеки мой коментар за грешките ти. Кармен, това е унижение. О, така ли? А според теб какво беше за мен да ме наричаш безполезна ден след ден в продължение на 3 години? Диего отчаяно се оглежда за изход. Бившите му служители го наблюдават с месица от изумление и, честно казано, дълбоко задоволство. Всички те са били свидетели на ежедневните унижения на Кармен и никой не е посмял да се намеси от страх да не бъде следващият уволнен. Или, продължава Кармен, можеш да отхвърлиш предложението ми и да започнеш да си търсиш друга работа. Но бъди сигурен, че новината за тази смяна на собствеността утре ще бъде на първите страници на всички бизнес вестници. Историята за това как Диего Мендоса е унижавал новата си шефка в продължение на 3 години. Да видим кой ще се осмели да те наеме след това. Диего разбира, че е в задънена улица. Да приеме означава да се подложи на същото унижение, което е причинил на Кармен.
Да откаже означава да се превърне в пари на бизнес света, символ на наказаната арогантност, с нулев шанс да намери нова позиция в Испания. Аз приемам, прошепва той. Перфектно. В такъв случай, ела тук и ми донеси едно кафе кортадо. Не много горещо, с една чаяна лъжичка захар. И се постарай да не разлееш нищо, Диего. Мразя некомпетентността. Месец по-късно централата на Мендоса Холдингс, вече преименувана на Силва Холдингс, е напълно различно място. Кармен е направила революция във всичко – справедливи заплати, среда за сътрудничество и истинска меритокрация. Компанията никога не е била толкова продуктивна, а служителите никога не са се чувствали толкова ценени и щастливи. Диего, от своя страна, е в капана на ада, който сам е изградил за Кармен. Всяка сутрин пристига в 7:30, за да подготви офиса на шефката си, сервира и кафе, управлява графика и понася хъпливи коментари за всяка своя грешка. Диего, казва му Кармен една сутрин, този доклад е пълен с грешки. Как е възможно да си управлявал компания в продължение на 15 години? Диего стиска челюст. Съжалявам, ще го поправя веднага. А тази вратовръзка изглежда като на продавач на енциклопедии. Опитай се да се обличаш малко по-подходящо. Поне това направи. Това са същите думи, които Диего отправяше към Кармен, но сега той е този, който ги получава, най-накрая разбирайки колко жестоки и неоправдани са били. Фундаменталната разлика е, че Кармен, за разлика от Диего, няма и грам злоба в себе си. След първия месец на превъзпитание, отношението й към него постепенно започва да се хуманизира. Диего, седни, казва му тя един следобед. Трябва да поговорим. Диего сяда, нервен, очаквайки поредното порицание. Разбра ли урока? Пита го тя. Диего свежда поглед. Да, разбрах какво е означавало за теб. Съжалявам, Кармен. Наистина съжалявам. Диего, ти не си лош човек. Ти си просто някой, който е забравил какво означава да бъдеш човек. Властта те е отровила. Знам и дълбоко се срамувам от това. Кармен го наблюдава мълчаливо за момент. Добре. В такъв случай можем да започнем да говорим за твоето истинско бъдеще. Какво имаш предвид? Искам да поемеш ролята на директор човешки ресурси. Единствената ти мисия ще бъде да гарантираш, че нито един служител в тази компания никога повече няма да преживее това, което преживях аз. Диего я поглежда, невярващ. Сериозно? Да. Но с достойна заплата и огромната отговорност да изградиш здравословна и уважителна работна среда. Готов ли си да приемеш предизвикателството? Диего усеща как очите му се навлажняват. Да, благодаря ти, Кармен. Благодаря ти за този втори шанс. Не ти го давам аз, Диего. Давам го на най-добрата версия на човека, в когото можеш да се превърнеш. 2 години по-късно, Силва Холдингс се е утвърдила като най-уважаваната компания в Мадрид. Кармен е доказала повече от ясно, че може да се управлява без тирания, че уважението се печели с компетентност, а не с страх. Диего се е превърнал в най-добрия директор човешки ресурси, който компанията някога е имала. Той е въвел строги протоколи срещу тормоза, програми за обучение по позитивно лидерство и е култивирал среда, в която всеки служител се чувства истински ценен. Знаеш ли какво научих през цялото това време? Казва Диего на Кармен по време на кафе пауза. Кажи ми, че истинската власт не се крие в унижаването на тези под теб, а във вдъхновяването и подпомагането на растежа на тези, които работят до теб. Кармен се усмихва. Отне ти известно време да го разбереш, но както се казва, по-добре късно, отколкото никога. Кармен, мога ли да ти задам един въпрос? Разбира се. Защо не ме уволни още на първия ден? Защо реши да ми дадеш шанс? Кармен се взира в хоризонта на Мадрид от прозореца на офиса
който някога е бил на Диего. Защото дядо ми винаги ме е учил, че най-доброто отмъщение не е да унищожиш врага си, а да го превърнеш в най-добрия си съюзник. А ти се превърна в мой съюзник, Диего. Превърна се в приятел, а това има безкрайно по-голяма стойност от всяко отмъщение. Историята на Кармен Силва се е превърнала в легенда в испанската бизнес екосистема. Тя е живо доказателство, че меритокрацията винаги надделява над арогантността, че смирението е по-мощно оръжие от властта и че справедливостта понякога намира своя път, дори когато изглежда утопия. Всяка година, за да отбележи годишнината от своето разкритие, Кармен организира вечеря за целия персонал. Това се е превърнало в най-ценната традиция на компанията. На здраве, предлага Кармен, вдигайки чашата си на последното тържество. За всички, които страдат от несправедливости в работата си, никога не губете надежда. Справедливостта може да се появи от най-неочаквания ъгъл. Диего, седнал до нея като приятел и сътрудник, добавя: и на здраве за тези, които имат смелостта да прощават и да предлагат втори шансове. В това се крие истинската власт. Отмъщението на Кармен се превърна в изкупление, унижението в растеж, а омразата в дълбоко взаимно уважение. И в крайна сметка всички излязоха победители. Кармен намери своята справедливост. Диего намери своята човечност, а компанията намери своята душа. Понякога съвременните приказки съществуват и в реалния живот, и някои започват с 3 години унижение, за да завършат с житейски урок, който никой никога няма да забрави. Ако тази история ви е накарала да повярвате в справедливостта на работното място, покажете го с харесване. Ако смятате, че меритокрацията винаги трябва да надделява над арогантността, абонирайте се за нашия канал, за да откриете още истории, които показват как справедливостта може и трябва да триумфира. Кажете ни в коментарите, преживявали ли сте някога тормоз в работната си среда? Как се справихте? Споделете това видео с някой, който се нуждае от доза вяра, че справедливостта съществува. И ако искате още истории за професионално отмъщение с испански привкус, не забравяйте да натиснете камбанката за известия. Помнете, човекът, когото унижавате днес, може да бъде ваш шеф утре. Винаги се отнасяйте с всички с уважение. Ще се видим в следващата история, която ще възстанови вярата ви в справедливостта.